Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Александър. Днес ще ви покажа базата ми на Clash of Clans. Ето е тук. Сториджа ми, Gold Storage ми 153 000, Elixir Storage ми 107 000. Когато събера всичките тези 150 000, ще пусна TH5. И така само да ви покажа новите неща. За един джем може да си буснете може да си буснете армията. Буста важи 1 час. Следващото е, че добавиха от Clash Specials, добавиха Ice Wizard, който е за TH5. Той е заедно с Wizard. Добавиха и Freeze Trap и Santa Surprise Spell. И тук и сега ще ви покажа. Чакайте сега. Ето го този Freeze Trap. Той спира атаките и заледява всичко, което мини през него. Така, имам един елексир колектор на левел 6, ще пускам за левел 7. Пусна съм клан касла за втори левел. Лабораторията сме пусна за Giant и втори левел. И така. Това е от клипа, надявам се да ви харесало и чао!